Какво сте точно? Аз съм Рос и това е Sleeping Dogs. Отиваме на среща с следващото момиче на име Илияна. Ако се срещате. Така. Ами, аз също ще спра на паркинга от среща. Съжалявам, че ви наруших тук правилата за движение. Не, бе, не искам да се бия с тези! Искам да среща с Илияна! Така. Да кажем, че е това. Make Илияна sweat. О, да! Кво става, момчета? Абе, я, само интересно ми, дали има някаква музика в този бар? Или просто само така спрят? Само за кратко, защото да не ми хванат за авторски. О, е! Така, добре, спираме с музиката до тук. Така, защото наистина не искам да ме пращат за авторски. Това е най-голямата простотия, просто която могат да измислят YouTube. Ще кажеш, че... печеля от тези работи. Няма, че... Да отидем и да заговорим госпожица Илияна. Маци, маци! Hello! You off work now? Yes, it's nice to have a break. Let's go back! Let's go back to... Tokyo party! Hey there! Hey! Hi there! Yeah, I'm going for a run. I like to work up a good sweat now and then. You? You could talk me into it. Ще бягаме? Ууу, that ass! Така, взема се. Какво? Тая да ме бие, абсурд. Аз ще я смачкам, човече. Аз ще я смачкам. Не може да ме, не може да биеш Уейна фрираме. Сега ще читвам, ако трябва, лошо ще те бия. Хайде, певче, не бега от мен. А, ко става, момиче, ма нещо пошък тя стига, бе. Учи се слабичка. Ой, горкичката. Е, това е якото. О! Фак. И виждате, дами и господа, в момента Уей води с около 40. Хайде, Уей! Е, това на празаден, ако стане на живо, не знам. Не се не вярвам. Аре, мило, изоставаш. Изоставаш, муци. Ако го искаш, ела да го си го вземеш. Опа! Коста, негър! Китайте, чакам, бърках. А! Мама, няма пуснат Уей сега. Вау! You can really run. I have to keep in shape. Yeah, me too. Wait, you do this for fun? Yes. Well, what else do you do for fun? No. Are you coming on to me? Sexy time, yeah. Sexy time. Is that okay? Yes, it's fine. I like it. Cobra. Wait, let me show you something. Как? Чак! Искам да го гледам! Не! Face experience. Lock boxes appear on your minimap. О, да, това за което ми бяхте казали, наистина стана точно. Вие не ме излъгахте! Вие не ме излъгахте! Е, ще се снима, бе! Добре, зе. Така! Окей, okay. Сега викам да не приключваме с това клипа или... Ха, ето също ще го приключим за този път. Така, така че пичуе, до следващия път. Имаме още хора с които да се срещаме, принципно. Ето виждате, те са 5 общо. До следващия път.